привет. Как? Те са две. Фащаме ухото и се вижда от до камъка. Само зурната да мое. Няма да дори уни. Само. Там е главата, точно там е главата. Какво? Чакай! Кой ще правиш? Чакай, чакай. Има остав ръка. Пази се, Ари. Пази се. Ти го разбираш. Да, бе. Още малко, ай. Пъти, мъшкар. Много мъшкар. Пази. Помагайте да не ме удари. Давай. Пока. Браво. Мари. При нас е екшена. Бака, ела моточ, ела, ела. Бака. Бака.